Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. Държавен вестник публикува имената на депутатите, които ще влязат в състава на 45-тото Народно събрание. Пред медиите президентът Румен Радев вчера каза, че ще издаде указ за свикване на Народното събрание, когато имената на новите народни представители бъдат обнародвани. Той заяви още, че изчаква преговорите между партиите. ГЕРБ вече дадоха да се разбере, че са готови с предложение за кабинет. Останалите партии направиха заявка за подкрепа на правителство с мандата на Има такъв народ. За сега оттам коментираха само, че има процедура, която ще спазят. И към здравната тема. 3122 са новооткритите случаи с коронавирус за 12 април. Това показва данните за разпространението на заразата в страната. Направени са над 17 400 теста. Това означава, че 18% са положителните проби за последното денонощие. Броят на хоспитализираните с COVID-19 пациенти е малко под 10 000 души. От тях 776 са в интензивни отделения. Излекувани са 3098, а починали са 201. Поставени са 7330 ваксини, с което общия брой на хората получили първа доза достига близо 580 000. Втора доза е поставена на 114 644 души. 19 200 дози от ваксината на AstraZeneca пристигат в България. Най-ясно ще бъдат ли разпределени заразитата в страната, след като здравният министър Костадин Ангелов вече обяви, че се обмисля изтегляне на ваксината заради слаби интерес към нея. Разбираемо е искането на пациентите да се имунизират с нещо, срещу което няма толкова приказки. Това каза пред Българската национална телевизия доктор Гергана Николова. Тя обясни, че в практиката се има над 40 до 50 вакцинирани с тази ваксина, при които освен повишена температура не е наблюдавало нищо друго като странични ефекти. По думите й, личните лекари са подбирали внимателно пациентите, на които са поставили AstraZeneca, която доскоро беше единствената ваксина, с която те разполагаха. Стоянието. Заради това сме правили списъци, заради това сме подбирали пациентите. Затова сме поставили ваксината на тези, при които е удачно нейното поставяне. Имам над 40-50 вакцинирани. Слава Богу, при моите пациенти аз, освен температура, не съм наблюдавала нищо друго като странични проявления. Може би и това, че тази ваксина, за разлика от другите две, с които сме работили, водеше до покачване на температурата, обща слабост, отпадналост, самото усещане за това, че си болен след вакцинацията, създаваше така и една тревога в пациентите. Правната комисия и Комисията по здравеопазване в Европейския парламент ще обсъждат предположението на Европейската комисия за създаване на зелените вакцинационни сертификати. Очаква се те да влязат в сила до началото на лятото и да улеснят движението в рамките на Европейския съюз. Сертификатите ще съдържат информация дали дадено лице е вакцинирано срещу COVID-19 или има антитела след прекарана болест или отрицателен тест. Евродепутатите ще обсъждат днес въпроса за защитата на личните и медицинските данни, които ще бъдат използвани в сертификатите. На последното си пленарно заседание Европейският парламент се съгласи да разгледа предложението на Еврокомисията по ускорена процедура. За да влязат в сила, сертификатите трябва да бъдат одобрени от Европарламента и от Съвета на Европейския съюз. Стрелба в гимназия в Ноксвил, щата Тенеси, застрелян ученик и ранен полицай. В ранния следобед сигнал за въоръжен мъж е получен в местния полицейски участък. Пристигналите на място служители на реда намират младеж с огнестрелно оръжие в една от туалетните. Той отказва да се подчини на заповедите им и започва да стреля, като ранява полицай. Негов колега отвръща на огъня. Изстрелите се оказват фатални за младежа. По-късно става ясно, че той е ученик от гимназията. От началото на годината още 4 ученици са загубили живота си при инциденти с огнестрелно оръжие. А убийството на чернокож от полицията в Бруклин Сентър, северно от Минеаполис, което предизвика бурни протести вчера, е станало случайно. Полицията призна, че техният служител неволно е извадил срещу жертвата боен пистолет вместо електрошоков. Следващата емисия новини е в 9. Останете с Денят започва и Христина Христова. Преди това прогнозата за времето с Владимир Ковачев.